А може да видите, това са най-различни държави по цял свят, дори някой не ги знам, признавам се. Руанда, между другото, щях да ходя в Руанда, но се отказах, но тази не е знал. Сао Том, дори не мога да я почита. Така че, това, което ще направя, ето така ще ви разгръщам, ще ви разгръщам книгата и вие искам какво ще кажете с топ. Окей? Добре. Това ще бъде едно виртуално пътешествие по света. Тук, познавате ли тази държава? Тази или тази? Това. Запомнете тази държава, добре? Добре сте? Да. Добре сте там? Да. Добре сте там? Да. Чудесно. Искам отново да ви покажа, вижте, книгата е най-различна смисъл. Всякакви държави има. Между другото, тези, които са заградени с кръг, че съм бил там. И така нататък. Имате ли вече държава вашето съзнание? Да, да. Да. Казах ти, че сте била там. Знаете ли коя е столицата? Да. Там ли сте била? Да. Добре, страхотно. Говорите ли езика? Не. Добре. Не издавайте коя е държавата. Ще се опитам да я разгадаем. Хватам акума съм. Гледайте ме. Мислете за държавата. Мислете за кой континент. Знаете ли кой е континент? Да. Мислете за самия континент. Мисля, че е в Европа. Влагам първата буква. Може би, не съм сигурен. Мислете за първата буква. Да, мисля, че съм сигурен, че тази първата буква, но... Не мога да повярвам. Кажете на всички, коя е държавата, за която си мислите? Италия. Италия, дами и господа. Аплодисменти за вас, може да се разбира.